Цецо, ти си първият гост в новото ни студио. Извинявай за огромният хаос, който ни заобикаля. Да, моля ти се. Над нас висят 3 огромни библиотеки, които днес ще служат за звукоизолация, но също така сме обградени от любимата ми литература, така че изпълняваме 2 функции едновременно. За нашите слушатели, Цецо е тук, защото той е един от много готините хора, които познавам, които наистина се занимават с това, което обичат и им личи. Ти просто си една ходеща буря от позитивна енергия. Тук момчета се кеви. Радвам се, че изглеждам по този начин, смисъл. Абсолютно. Явно нещата се получават. О, да, човек. Мисъл, бих казал, че ти си заразителен. Понякога, като се чуда, има ли смисъл това да те правя, се сещам за тебе, буквално, нали, и как се кефиш, че си стигнал до тук. И си казвам, малко, аз също се кефа, че съм стигнал до тук. Смисъл, защо се съмнявам в тия неща? Ева, Анди, не ме предупреди, че ще бъдеш толкова ласкателен, ама благодаря ти. Аз съм честен, не ласкателен. За хората. Ти всъщност така, сега ще разкажеш за какво се занимаваш, но нали, общия наратив, който може да очаквате в днескашния разговор е, че Цецо е също ученик от СМГ, откъдето съм и аз, Софийска математическа гимназия, място, където много отрано ни подготвят да бъдем много умни, можещи, интелигентни хора, което понякога е проблем, защото като си умен, можещ и интелигентен, понякога отиваш на места, които не са твоите места, но ти си много добър в това да бъдеш там така или иначе и понякога трябва малко да се спреш и да осъзнаеш, че пътят ти не е точно в тази посока. И разкажи ни за твоя път и с какво се занимаваш. Окей, да, аз съм биолог и винаги съм харесвал природата, особено разнообразието в природата, на животни и особено в днешно време на растения, с това се занимавам. В училище се занимавах много с математика и към гимназията обаче ми беше станало много скучно всичко. Биологията изобщо не ми минаше през ум, че бих се занимавал с нея. Смисъл, изглеждаше ми като, вместо да е едно такова красиво, както е, нали, като гледаш документалка на Дейвид Атънбъро. То е някакво, скучно, в смисъл много скучно. Мразих биологията в училище. И по едно време измислих, че мога да вляза в медицина, защото не е зле, готино е, плаща добре, има всякакви аспекти, нали, много вълнуваща професия, моите са лекари. Обаче в България да влезеш в медицина означава да се занимаваш с едни отвратителни зубрашки изпити. Има един начин да заобиколиш това и това е да си в топ 10-ката на Националната олимпиада по биология или по химия. И с химията нямаше да се занимавам, това си го знаех, но си викам, мога с биологията поне да го бутна и тръгнах да уча, нали, много. И това, което беше готино е, че всъщност нямаше кой да ме подготвя усилено и трябваше сам да се подготвям. Аз много обичам да си правя нещата по моя начин. И докато учих биология, така за да вляза в медицина, просто осъзнах, че биологията е най-якото нещо просто за мен, нали. Просто всичко е изключително яко, красиво, има много красива логика във всичко, която за жалост не много хора успяват да я видят по време на училищното си образование. И блъснах здраво и така стана, че 11-ти клас се явих на Националната олимпиада за пръв път и станах втори. И после на международна и 12-ти клас съответно минах още по-напред. И след това влязох в медицина. Да. Тук в Медицинския университет в София. Въпреки че на този етап вече имах, нали, огромни съмнения предвид това с какво ми идва да се занимавам в свободното си време и с това в какво реално съм успешен. Но аз чуях дали реално медицината е правилният избор или просто трябва да си вляза в биология. Mm-hmm. Но влязох в медицина, изкарах 1 година, даже малко повече и беше по-интересно, отколкото очаквах, но нали, аз вече бях ходил в чужбина на състезания, бях видял хората от други страни, нали, кое как е, т.е. бях видял, нали, хубавото и малко нямаше връщане назад, то просто ме теглеше, исках да се занимавам с това, което реално обичам, на ниво, което ме удовлетворява и кандидатствах в Англия и сега правя докторантура. Да.
Абсолютно. Без никаква спирка. От бакалавър до докторантурата. Да, единствената спирка беше като прекъснах медицината, докато вляза в бакалавъра биология в Англия, но и тогава се занимавах с... В смисъл точно тогава си дадох сметка, че защото бях много беден и се занимавах с някакви странични дейности по биология и си дадох сметка тогава, че реално най-важното ми е да правя нещо смислено в живота си, вместо нали, да съм мега богат или нещо такова, понеже съм доктор Енчев или нещо такова. Този момент за мен е много ключов и понеже аз също съм преживял нещо такова с рязка смяна на кариерното си развитие, даже няколко пъти. Как премина решението на това да прекъснеш и как се прие от приятели, от семейство, от близките ти хора, като цяло тези, които им взимаш съвета в предвид, когато взимаш решения? Да, ами това е добър въпрос. Определено имам чувство, че поне тогава определено бях човек, за когото беше много голям проблем мисълта какво ще кажат хората. Все пак да кажем, че имаше количество хора, особено в публичното пространство на така по-успелите биолози и млади медици, които ме познаваха. И се чух дали няма да разочаровам някакви хора. И ако трябва да съм мега директен, просто започна да ме боли врата. Хронично е така. И гърба. И по едно време си давах сметка, че ще умра. И просто осъзнах, че нали имам един живот, в който мога да правя някакви неща и мога да правя нещо, което ми е ясно на този етап, че не ми е на сърцето. Интересно ми е, яко е, но не ми е на сърцето. И че хората може би много ще ми се кефят, или мога да правя нещо, което много обичам и хората като цяло изобщо не го разбират, но аз просто го обичам. И да, и честно казано го взех в рамките на един ден решението и майка ми много ме подкрепи, тя беше някакво най-сетне. Окей. Да, баща ми не, в смисъл той така от емоционални фактори не се вълнува и... Човек е прагматичен и иска детето му да изкарва добра заплата и да е в безопасност, така да се каже. Да кажем нещо такова, да. Но приятелите ми, включително тогавашните ми колеги, много ме подкрепяха. Приятелите ми от по-отдавна и те много добре ме разбраха и те ми викаха да, човек, ти си биологът, ти някакво, нали, какво се занимаваш с тази медицина, с тия хора. И така, смисъл... смисъл, ако не се... Биолозите, които не се занимават с биология на човека, за тях човека е малко скучен. Да, окей. Тък му ще я те питам, къде е човекът в твоята ранглиста на готини животни? Човека реално е много готини животни. Човека е малко като гълъбите или плъховете. Смисъл, нали, говоря, това са животни или хлебарките. Нали, това са животни, на които мега много сме им свикнали и много се дразним как са насякъде, ма те реално са изключително успели животни. Така и човека е същото. Смисъл, нали, ние сме отвратени от себе си постоянно, нали, какво правим на планетата, но реално ние сме просто едно животно, което е толкова успяло, че само си вреди. Хората са много интересни, просто да знам, предпочитам се занимавам с някакви по-така... Аз съм привлечен към недоизследваните неща, underground музиката, нали сещаш, слушам толкова underground банди, че даже аз не съм чувал за тях. Нали, такъв тип вайб целя. Яко. И всъщност това те е довело до където работиш в момента, а именно остров Света Елена, където какво правиш? Да. Сега аз правя докторантура в Природонаучния музей в Лондон и фокуса ми е остров Света Елена, който е по средата на Южния Атлантически океан и е изключително изолиран, един от най-изолираните обитавани острови на света, на 2000 км от Африка. И... Това е най-близкото. Това е най-близкият континент. Най-близкият друг остров е на 1300 км. Така че пак, смисъл много е по средата на нищото. И там се занимавам с мъховете и взаимодействията им с микроорганизмите. И също така изследвам и почвените микроорганизми. По отношение на мъховете,
Те са едни доста пренебрегвани растения, основно защото са дребни, но играят точно толкова важна роля за екосистемите, колкото всички други организми. Много са важни за кръговрата на веществата, за фиксирането на азот, за понижаването на количеството на патогени в почвата и за други екосистемни услуги. И просто последният човек, който ги изследваше на острова, почина 2019. И сега аз съм основният, който се занимава. А по отношение на почвите има една статия за микроорганизмите им и в момента аз и моите ръководители сме доста така пионерски се занимаваме с тая работа. Жестоко. Смисъл, университетът ти или някаква друга организация подкрепя ли това нещо или това е изцяло твоята мисия, отиваш там и го правиш на собствени разноски? Как стигаш до момента, в който казваш отивам в Света Елена и ще изследвам мъхове? То така си беше рекламиран проекта и аз кандидатствах конкретно за този проект. Тоест някой е искал това да се случи? Да. Света Елена заради отдалечеността си има огромно количество ендемични организми, т.е. организми, които не се срещат никъде другаде. Всъщност 1/3 от всички ендемити на Обединеното кралство и всичките му задморски територии са на този един остров, т.е. е побъркано. Също така, основният му богат на ендемити хабитат, което е тропическа планинска гора, е изключително важен за водоснабдяването на острова и моите изследвания в крайна сметка се вливат в плана за управление на националния парк, който съдържа този хабитат. Но проектът си беше обявен така и аз кандидатствах за него и да, имам финансиране от университета си, имам финансиране от правителството на Света Елена, защото да стигнеш до там струва пари, да преживяваш там струва пари. Но да, в смисъл като цяло аз лично съм беден. Парично. Един учен изследовател, който просто вкарва всичко в знанието. Как изглежда живота на Света Елена? Говориш за хората или за останалото? За тебе денят ти как изглежда? Мале. Деня ми. Аз бях тази пролет на Света Елена, сега февруари до април 2023 за 7 седмици и бях заед с работа, понеже ще отида още веднъж до година, но за тия 2 посещения аз трябва да събера пробите, върху които ми почива цялата докторантура реално. Деня типичния, мисля, че изглеждаше като първо да видим как е времето, дали позволява да се катерим по планината. Ако ставаме към 8 часа, 9 тръгваме, отиваме някъде да събираме проби, т.е. мъхове и почви. Събираме ги до към 12 часа, 1, обядваме и от 2 часа 3 почваме в лабораторията да ги чистим, защото това, което аз правя е да извличам ДНК от тях, за да засека по молекулярен път какви микроорганизми има там. За тази цел ти трябва да сложиш тъканта в един консервант на ДНК, да го кажем. Обаче всичко, което сложиш вътре, ще остане вътре, а те мъхчетата имат по себе си разни малки боклуци. И за да не почнат да гният, ти трябва да ги сложиш вътре в тази течност същия ден, също време трябва да ги почистиш преди да ги сложиш, т.е. отиваме в лаба и почваме да ги чистим усърдно с едни четчици в стерилна вода под микроскоп и това отнема до 10, 11, 12 часа. Оле! И това го правиш, прибираш се, следващия ден пак ставаш рано и така. И ако е уикенда, отиваме и на клуб, защото все пак трябва да се живее, организма ми може да го понесе това на тая възраст. Клубният живот в Света Елена какво представлява? Клубният живот в Света Елена е най-якия клуб е Донис, който е точно на брега покрай столицата. Шаут-аут за Донис. Шаут-аут за Донис. Абсолютно мега яките тракове, всичко просто 6. Мисля, че най-якото е, че просто те са 4500 души на острова, всички се познават, много са готини, отпуснати, чил, няма напрежение, anything goes, такъв тип отношение към живота имат и просто хората се забавляват без задръжки
И мисля, че това допринася най-много. Много е готино. Аз винаги нямах търпение да се пуснем да поживеем. Обичат да пият. Обичат да... Балканско-юкейско. Да. Да. Много са готини, те са си много своеобразна общност. И така. Жестоко. Какъв е пътят ти след това? Тоест, виждаш ли как продължава това нещо? Това сега, мале, аз се занимавам с тази докторантура от 1 година и ми остават малко под 3 години. Та в момента гледам да не го мисля твърде много, защото то зависи как са нещата по-близо до завършването ми, но или ще остана в академията и с постдок и там въпросът е с какво точно ще се занимавам. Дали ще искам още мъхове, дали ще искам някакви микроорганизми. Другата опция е нещо друго, аз обаче съм мега кекав и просто да се занимавам с нещо друго, ще ми трябва да се науча малко да живея като нормален човек и да изляза от общността, с която съм свикнал. Но ще видим. Определено много се чудя. Чудя се понякога дали не бих се занимавал примерно с водорасли или нещо такова. Дали не бих отишъл да работя в друга страна, примерно нещо Дания, Испания или нямам си идея. Mm-hmm. Но да, просто убедил съм се на този етап, вече по трудния начин, че не мога да се самозаблуждавам, имам нуждата да се занимавам с биология. Въпросът е какво точно в биологията. И плюс това ми е ясно, че в момента света има нужда от биолози. Обстановката е тежка, биоразнообразието се загубва с много бързи темпове и трябва тези от нас, които могат, да се занимават да противостоят на това, иначе ни е спукана работата. В крайна сметка се занимавам с това, с което се занимавам, просто защото ми е кеф. Да. Но ясно ми е, че... Има и отговорност в това нещо. Отговорността ми идва от това, че обичам природата и че тя ми е дава много. В смисъл, дава ми е много щастие, чувство на принадлежност към света и природата за мен е просто едно място, където се чувствам адекватно и себе си и се чувствам най-свързан с себе си и се чувствам най-много част от света, на който живея реално. Така че, не мога само да се забавлявам, трябва и да върна нещо. Това е много яко структурирано като мисъл, просто жестоко, човек. Как могат биолозите в днешно време да противостоят на... Как го наречем? На огромните сили на желания на хора, които не са толкова свързани към природата, колкото ти. Мале, това е много добър въпрос и в смисъл би очаквал, че мога сега ти дам някакъв добър отговор. Истината е, че изобщо не мога. Това е страшното и затова го задавам въпрос, защото ми е ясно, че стената, срещу която се биеш, е много голяма. Да, много преподаватели биха ти казали, ако наистина искаш да можеш да упражниш влияние, стани политик, защото в тях е властта. Mm-hmm. И това е вярно, в крайна сметка. Освен ако не се дигне революция, но... въпреки, не се задават някакви за момента. Всеки от нас има някакви фантазии за това, но ако трябва да съм реалист, в момента не изглежда сякаш ще се случи това. Какво можем да направим? Първата стъпка със сигурност е всеки да живее живота си по-природосъобразно. Истината е, че колкото и да рециклираш, да не ядеш месо и така нататък, твой личен отпечатък е нищожен, но не е в това въпроса. Въпросът е, че първо, ако много хора живеем по-природосъобразно, това вече има значение. И другото е, че така се вкарваш в една позиция, в която много повече можеш да изискваш от власт имащите. Имаш знанието, понеже си се интересувал как да живееш, имаш знанието какво точно да изискваш от тях. Да. Какви промени искаш да се осъществят. И да, това мисля, че винаги трябва да се започне от лично ниво, чисто за да усетиш емоционално важността на нещата и мисля, че оттам тръгват всичките големи, продуктивни работи на човечеството, тръгват от това хората на личен план да осъзнаят защо им е важно това и хората са способни да правят
нали, очудващо големи действия, когато наистина им дреме за нещо. Абсолютно. Но истината е, че в момента, аз поне, нали, като гледам, всички, нали, сме чували колко е страшно всичко, но не го усещаме в ежедневието. Не го усещаме. В смисъл, усещаме, че малко така става все по-топло, ама, нали, не ни бърка чак толкова, просто, нали... На климатик си в офиса, продължаваш да бачкаш. Да, в смисъл, като цяло си живеем по същия начин, както винаги. Ходим си на морето, то е по-мръсно, ама става. Да, в смисъл, да, нали, малко като нас и ние сме малко все по-мръсни, но, нали, става. Да. Какво би казал, че нещо, което в България специфично игнорираме прекалено много? Има едно нещо, което много ме дразни. И това е огромното количество скептицизъм спрямо климатичните промени. Няма две мнения по въпроса. Климатичните промени са истински, случват се бързо, изключително бързо. Нямам абсолютно никаква толерантност към някакви разлики по това мнение, защото това е просто крайно неадекватно. В смисъл, имаш безумно количество изследвания, наистина безумно количество, които всичките показват едно и също. И спорът с това е почти изцяло продукт на лобирането на големите нефтени компании общо взето, което те го извършват това лобиране още от преди да е публично достояние, че се случват климатични промени, защото те са знаели от преди това. Така че, да, реално ме бърка в България просто колко хората отказват да си го признаят, защото просто не знам дали може би им носи някакъв екзистенциален дискомфорт или може би обичат да си мислят, че където е текла вода, нали, пак ще тече или някакви такива неща, но наистина това ме бърка всеки един ден и просто хора, моля ви, гледайте малко по-сериозно какво четете, защото не всичко е лява пропаганда. Да, нали? Да. Което също е проблем, как изведнъж България, където дясно и ляво никога не е била ясно дефинирана политическа категория, и изведнъж просто всичко трябва да бъде сложено в тези две кутийки. И ако ти си от едната кутийка, спираш да гледаш каквото и да било от другата кутийка. А в крайна сметка целта е всеки да трупа знание, което не винаги е удобно, и да взима някакви решения на базата на това знание. В смисъл, окей, може би не се кефиш на комунизъм, да кажем, ама седни го разбери, за да разбереш защо не те кефи. Нали? Защото няма нищо лошо да си прокапиталист, ако наистина разбираш какво е и комунизъм, и капитализъм, и анархо, не знам си какво, и така нататък. А иначе просто си решил, че си от някакво племе, братле, и си говориш за твоето си племе, че е най-доброто, всички други са идиоти. Да. Между другото, това... В смисъл, аз това се опитвам да кажа на хората, че хора, ако естественият свят се прецака отвъд една граница, няма абсолютно никакво значение каква политическа идеология изповядваш. Просто, ако няма какво да ядеш, ако няма чиста вода да пиеш, просто, нали, ходи си философствай гладен, просто това е. И, нали... Твоята политическа идеология е, че си беден от тук нататък, само че някой друг е останал богат. Независимо от неговата политическа идеология също. Това ме връща на за България, нали, освен това с климатичните промени, ще ми се хората да са малко по-ангажирани с българската природа, защото в момента имаме големи проблеми, в смисъл огромни количества незаконна сеч, реките ни са изключително замърсени, на този етап практически всичките. Ужас. Някои от значителните ни реки вече пресъхват изцяло през лятото, въздуха ни е замърсен, особено в София. Черно море е, нали, в сравнение с повечето морета по света е много мръсно, заради това, че е затворено, нали, и че сме морски съседи с Русия. Но като цяло просто изобщо не си даваме сметка колко ценни природни ресурси имаме в България. Хора от цяла Европа дават пари да идват тук за природен туризъм и на нас не ни дреме за това. И това не е само българско, това е симптом на целия свят. Нали, в никоя страна не бих казал, че хората наистина си уважават и ценят природата особено силно.
Тоест дори държави, които така туризма е основен икономически елемент за тях, не би казал, че се отнасят колкото би трябвало към природата, така ли? Да, така бих казал. Или поне, не знам, имам чувството, че го правят до толкова, доколкото природата е едно производно на туризма. Да, мисля, нали ние я поддържаме, защото тя прави пари. Да, хората просто сме в една уникална позиция, където животните или изобщо всички организми като цяло се множат просто докато могат. И после се случва крах в популацията им. Нали, популациите с времето се изменят и наистина всичко яде докато може, без да се замисля за дългосрочна устойчивост, защото никой няма този капацитет, освен нашия вид. Да. И ние сега сме в позицията, в която трябва малко да се спрем, иначе ще има крах. Да. И то точно това, че ние имаме капацитета да го осъзнаем, е много важно, за да усетим, че това, което правим в ежедневието си, е нашия натурален инстинкт да го правим. Само дето имаме и момента да го спрем, но това е ефорт. Да. Трябва с разума си до някъде да противостоим на инстинктите си и това е изключително трудно. Мисля, че за всеки от нас, даже в индивидуален план, това е много трудно. Какво остава в обществен план. Но да, като цяло просто ми се ще... българите понякога обичат да се прехласват по Запада, примерно. Отидете на Запад на природата да видите, че не струва. В смисъл, природата на Запад е унищожена. Примерно в Британия хубави гледки, хубави хълмове, няма нищо живо. То е едно гробище. Абсолютно. Да, и то е толкова изолирано. В смисъл, ти пътуваш 20 км, примерно, или 100, за да отидеш на едни хубави 2 декара. Да, ти дори не е нужда да излезеш от София, за да отидеш на един хубав декар. Да, абсолютно. Тук имаме още какво да губим. И да, подобно на... В смисъл, по това до някъде сме подобни на тропическите страни, страните от третия свят, защото Запада им вика, ама хора, не дейте толкова да се индустриализирате, пазете си природата, стойте си бедни. И те им викат, вие ядохте кюфтета, не ревахте, или нещо такова. Въпросът е, че всеки иска да е богат колкото богатите и се стреми към това и си съсипваме ресурсите, обаче това е една голяма заблуда просто. И просто моята логика е просто всичко идва от първичния сектор. Да. Страните, които не зависят от първичния сектор, са примерно третичен, четвъртичен, го правят това, като внасят много от разни основно южни държави, където хората са бедни и основно се развива първичния и вторичния сектор. Да. Така че, което аз просто не му се кефя много, защото ми намирисва на неоколониализъм. Да. Така че трябва да си пазим природата, защото в крайна сметка от нея зависи всичко. Да. Особено това, което на първо място ме притеснява, са водите, защото просто без чиста вода няма какво да пиеш. Абсолютно. Ще да питам по темата с климатичните промени, защото все пак има хора, които признават, че има климатични промени, но казват, в тия неща ние нямаме ефект върху тях. В смисъл, човекът не е ефект. И всичките тия индустрии и така нататък, те не влияят на климатичните промени. Какво би казал за това? Бих казал, че просто не е вярно и е доказано множество пъти до сега, че това няма зрънце истина в това. Да. В смисъл, не съм климатолог, но много хора понякога обичат да казват, на планетата има естествени цикли на температури. Застудяване. Да, точно така. Да, има цикли. Има дългосрочни цикли. Ние в момента сме в топъл период между две ледникови епохи, точно така. Също така, освен тези цикли, които се случват на дълги времеви скали, имаме и по-краткотрайни промени и много ясно можеш да видиш, че точно от началото на индустриалната революция температурите се покачват много бързо. И това е свързано с отделянето на парникови газове. И просто е очевадно, примерно в моята област биологията е очевадно, че просто видовете организми не могат да смогват със скоростта на тези промени. Да. Говоря и за животни, и за растения, и за всичко. Така че то цикли има, ама тия цикли
периода им е колкото дължината на цялата човешка цивилизация изобщо. В смисъл, така че това, което се случва в момента си е изцяло заради нас и трябва да се стягаме яко общо взето. Другият ми въпрос, което е нещо, върху което аз много размишлявам и така, в смисъл, за сега ме депресира и се надявам ти да ми дадеш малко надежда. Цяла Европа, дори ако я възприемем за държава, дори не е в топ 5 държави, които замърсяват света. Нали, в същото време Европа е континентът, който доста се опитва все пак да прави нещо по въпроса. Нали, в смисъл, по-големи затягания, независимо дали това са просто някакви политически движения или не, но нали, тук все пак се опитваме да слагаме някакъв контрол върху ефекта, който имаме върху природата. Какво може да направи Европа спрямо някакви свръхиндустрии, като Китай, примерно? Нали? И тук не искам да се превръща политическо това нещо, но просто въпросът е, ние сме тук, а някакви хора мърсят не тук. Нали? Да. Какво можем да правим за това в нашото ъгълче? Ами това е основният проблем с глобалните промени, касаещи околната среда, е, че изискват глобален отговор. И че, нали, да, ние може тук... Аз бих казал, че Европа не прави толкова колкото е нужно, но, нали, ясно ми е, че просто политиката не е радикална никога и затова правим нещата по нормалния начин, който не е особено бърз. И, нали, не отговаряме на нещата, сякаш са криза в момента. Но бих казал, че да, основният проблем на света са САЩ и Китай. Те не правят нищо. Те обичат да публикуват заглавия, сякаш правят нещо по въпроса. Но истината е, че не правят абсолютно нищо и продължават да увеличават емисиите си. Така че какво можем да направим? Ами не знам, каквото можем и в крайна сметка можем да оказваме, нали, известен политически натиск, но ако трябва да съм с теб, реалността е доста мрачна, в смисъл. Аз гледам да не се депресирам за това, защото в крайна сметка, какво да стане? Могат да станат много ужасни нещата, няма сме първите хора на света, които да... Ще минат през, нещо отвратително. Да, но просто правя каквото мога в ежедневието си и това е. Няма смисъл да се притесняваш за неща, върху които нямаш контрол просто. Говорейки за контрол, колко голям ефект можем да имаме чрез така нареченото гласуване с портфела си, нали? Тоест, ако абсолютно спреш да купуваш от държави, които свръхиндустриализират, колко ефект може да имаш върху това нещо? Нали, тук може би вече трябва да поканим един икономист да каже на това нещо. Това е тотално извън моята юрисдикция. Смисъл... Тук бих могъл само да изразя моето лично непрофесионално мнение, което, честно казано, и на мен не ми е ясно моето мнение, защото просто политиката е мега сложна. В смисъл, нали, много готино звучи да, нали, не сега те там са лоши и ние няма да си играем с тях, ама просто не става. Ами, има винаги един баланс между това да осигуриш на народа, за когото уж работиш, да живее в свестни условия, и в това да подхождаш все пак морално и да имаш един по-глобален поглед върху нещата. И затова не следвам политика, в смисъл. Абсолютно. Говорейки за стандарт на живот, едно нещо, което така, май не съм си говорил с тебе за него, но би ли казал, че първият свят, нали, в който, честно казано, и ние сме част от него, може ли да се поддържа дълготрайно това ежедневие, което имаме в момента, да сме толкова технологично свързани, толкова много интернет да употребяваме, толкова много електричество, нали, т.е. На мен все повече и повече ми се струва, че държави, дори като България, разчитат на това, че някъде там има някакви трети държави, които непрекъснато произвеждат храна, материали, дрехи и така нататък. Нали, тоест, ти както го каза, нали, смисъл, ние разчитаме на някакви трети и четвърти сектори. Разчитаме на това, че някой сеш си стои беден. Да. Ами, не, според мен това не е устойчиво. В смисъл, бъдещето на света или е по-егалитарно в глобален мащаб, според мене, или е дистопично в смисъла, че продължаваме както от векове правим, феодализъм, да експлоатираме по-бедните чрез някаква форма на колониализъм, и, нали, просто го наричаме по друго име. И да, смисъл, това е общо взето. Да. Смисъл, мисля, че ако ще се случват някакви промени, ще бъдат големи и много ще разтърсят, нали, устройството на света като цяло, или просто няма да се случват промени и южното полукълбо ще е много прецакано.
защото тях повече ще ги удари и глобалното затопляне. Заради вдигането на океаните? По-скоро заради това, че там се случва все повече обезлесяване в Южното полукълбо. Хората, просто нали, Северното полукълбо е много по-богато от Южното. В Южното полукълбо просто хората имат много по-малко достъп до продоволствия. Просто те са в огромен риск от продоволствена криза, особено водни кризи. Въпросът е, че тъй като се водоснабдяваш от една голяма река, тя ако тече през повече от една държава и ако тръгне да пресъхва, това създава предпоставки за война за ресурси. И така, примерно, това първото нещо, което ми идва на ума веднага е Индия и Пакистан. Просто. За такива неща говоря. Не знам, нали, може да си представиш всякакви дивоти, аз гледам да не се изгубвам твърде много в това, защото светът е много сложен, кой знае какво ще се случи. Ако трябва да съм честен, основно се готвя за едно много тежко бъдеще. Което е, нали, да, както казах, няма сме първите. Да. Как се готвиш за едно много тежко бъдеще? Тоест, какви... Чисто емоционално. Да, чисто абсолютно емоционално. чисто емоционално. Нямам идея какво ще правим. Да, абсолютно. Но аз лично, в смисъл, не се притеснявам, не защото няма от какво, а защото просто няма смисъл. В смисъл, аз си осъзнавам какви са проблемите, гледам да работя в областта и да правя каквото мога и просто знам, че това да се притеснявам няма да ми помогне. Той има за какво да се притеснявам, просто няма ми помогне да се притеснявам. Да. Тези слушатели, които ни слушат сега, ако те са млади ентусиасти на тема биология, какво би им препоръчал като, как го кажем, има ли грешки, които би искал да елиминираш, ако можеш да се върнеш назад във времето, свързани с академичния ти път, нали, и като цяло, какви са реалните възможности за биолози в България? Да, важно е за мен да кажа какво смятам по въпроса. Значи аз лично за себе си гледам да не гледам на нещата, нали, от гледна точка, това нали, беше добър избор, това не беше лош избор, но никога не знаеш до къде ще отведат изборите. О, да. Предполагам, основното, което бих казал на всички, изобщо от всякаква област, е следвайте си смело мечтите и ходете да си чупите главата. В смисъл, не се притесняйте, не вие сега, ако сега сте в училище особено, не вие сега времето да се притеснявате за неща, просто тръгнете по някакъв път, вярвайте в себе си и ще намерите как да се справите с нещата. Нали, не казвам, че ще е лесно, но ще намерите как да се справите с нещата, просто трябва да ви води сърцето ви. Това абсолютно би го казал на себе си, но нали, в личен план не съм недоволен, че влязох в медицина и оттам научих неща, запознах се с готини хора и нали, тъй като в крайна сметка я прекъснах, това ми даде известно време извън системата, където трябваше да оцелявам някак, което за мен беше изключително смислено и съм много доволен от това. Но бих казал на всички, не бъдете кой знае колко прагматични в избора си, с това с какво ще се занимавате, смисъл. Много повече съм видял хора, които са направили някакъв избор за бъдещето си прагматичен и десетилетия по-късно продължават да съжаляват за това. И това никога няма се върне назад и това мен ме ужасява. Абсолютно. А за възможностите на българите, на биолозите в България? Да, и това е добър въпрос. Ако в момента сте зарибени по биология в България, млади хора или сте родители на такива, първото нещо, което бих препоръчал е не разчитайте на училище. Биологията в училище е пълна отврат, абсолютен шит, не струва. Забъркайте се в олимпиадата. Това е възможно най-добрата възможност, ако реално ви кефи биологията, да се занимавате с нея. Ходете навън в природата и просто купете си някакви готини книжки за природата, ако сте нали, с такъв интерес и излизайте в природата и просто гледайте някакви работи. Това според мен е най-така естественият начин. Задавайте въпроси. Да, задавайте въпроси и ако където сте учителите ви не ви удовлетворяват, просто потърсете в интернет някакви хора от София, от разни институции, с които можете да се забъркате където трябва. Иначе за следване, например, бих казал 1000%, ако имате възможност, отидете в чужбина. Ако искате биология, отидете в чужбина.
Преподавателите в биологическия факултет в София са много готини, много добри, страхотни хора са, но свестните студенти бих казал, че се губят в едно море от най-добрата дума, която мога да кажа е посредственост. Да. В смисъл, не е посредственост, просто е зле, много зле. Бъдещите ти колеги могат да те абсолютно откажат от... Да, биологията в България, както и в някои други държави, много страда от това, че се води лесна за влизане. Влизат хора, които просто искат нещо да завършат, нямат идея какво правят там и, честно казано, пречат на целия учебен процес. Но да, като цяло бих казал, че тук обръщаме в България във висшето по биология внимание на някои аспекти на работата, които са по-класически, които на Запад, примерно, не им обръщат толкова внимание, но бих казал, че никъде няма да ти дадат всичко, в крайна сметка всичко до някъде опира до самообучение. Да, бъдете проактивни. Бъдете проактивни, в крайна сметка всички имаме някакви ограничения на ресурсите, до които имаме достъп, но с времето можеш да увеличаваш това, до какво имаш достъп, можеш да потърсиш откъде да се снабдиш с неща и в крайна сметка просто сам трябва да буташ. И знам, че не всеки има финансовата възможност да отиде в чужбина, в такъв случай бих казал, можете да влезете в България, можете да бутате, но бих казал, че наистина изисква бутане, ако искате да се занимавате с нещата на ниво, сравнимо с това, с което се занимават колегите от други държави. И това е много тъжно, защото в България наистина имаме невероятна природа, просто тук човек има възможност да се докосне до европейската природа, както на много малко други места по континента. И това като цяло важи за всичко, че образованието не е толкова добре, а природата я има. На Запад образованието е много добре, природата я няма. Да. И просто си зад компютъра и в офиса по цял ден и искаш да излезеш навънка просто. Точно по тази тема всъщност исках да те питам, предлагаш на хората да отидат в чужбина, за да се научат, но какво могат да правят в България после като работещи биолози? Би ли казал, че тук са по-добрите възможности? Мога да говоря за своята област, която е като цяло биоразнообразие, еволюционна биология, екология. Основното в България, което можеш да се занимаваш с тия неща, аз бих казал, е или да се занимаваш с изследвания, примерно в БАН, или да се занимаваш с природозащитни организации, да извършваш екологични оценки на разни хабитати и да се бориш за запазването на природата ни като професионалист, което е много благородно и всички мои приятели, които са тук и се занимават с това, имам огромен респект към тях заради това. Може би да шаутаутнем организации, които наистина си струва човек да подкрепи. Бих казал, че това са Българска фондация Биоразнообразие, Зелени Балкани, освен това. Изобщо, честно казано, бих казал, че най-добрият ориентир е организациите, чието имена присъстват покрай зелени протести. Това бих казал като цяло. Но БФБ и Зелени Балкани, мисля, че те са едни от най-силните. Супер. Има ли организации, които имат тъмна страна, която тежи повече, отколкото добрата им страна? Които бих казал, че трябва да се избягват? Това говориш в България? Да. Ако трябва да съм честен, мисля, че има други хора на моята възраст много по-запознати с това и не бих коментирал вместо тях, така да кажа. Защото просто от 5 години не съм тук и не мисля, че в момента съм толкова навътре в нещата, че да мога да кажа. Супер, добре. Като цяло в някои пеевски медии се тиражират много гнусни думи срещу някои зелени хора, природозащитници, еколози. Като цяло в България това е голям проблем. Повечето природозащитници, биолози, еколози са изключително страстни и всеотдайни хора в България, към които имам голямо уважение и разчитам на тях. Така че бих казал, че не знам, в смисъл, моите преживявания с колегите в България са много добри.
Супер, супер. И наистина, може би това е момент да кажем едно браво и благодаря на тези благородни войни, които водят битка за всички нас, ама някакси не мислим за тях в ежедневието си, докато правиме големите пачки на компютъра. Абсолютно, абсолютно. В смисъл, природозащитниците в България вършат огромна работа, постоянно си създават дискомфорт чрез това и наистина те са герои. Просто тук това, което се опазва тук е от значение за целия континент и на никого не му дреме, така че тия хора са герои. Как може един нормален работещ човек със семейство и деца, който няма чак толкова много време да участва в такива каузи, той с какво може да допринесе? Ами, доброволство, почистване на гори, реки, такъв тип дейности. Винаги можеш като хоби да се научиш примерно, можеш да се научиш да разпознаеш птици, нали, това са моите баяси, но можеш да се научиш примерно да разпознаеш птици, да участваш като citizen scientist в програми за преброяване на птици, можеш винаги, ако искаш, можеш директно да правиш дарения на тия организации или просто, да не знам, можеш да се свържеш директно с хората от тях, да питаш те от какво имат нужда. Hell yeah. Абсолютно, всъщност, да. Много яко. Цецо, нямаш идея просто колко съм ти благодарен, че снимахме този епизод. Това просто е едно жестоко пакетирано знание, което се надявам да служи не само като предупреждение, но и като пътеводител към това да взимаме едни по-готини решения за живота си, за културата си, за държавата си, за планетата си. И надявам се второто ти ходене за Света Елена да е още по-приключенско и да има какво да си говорим за следващото участие. Абсолютно, ево, Анди, много ти благодаря. И аз, брато. Ево. И вие останете с нас и следете следващите епизоди на студиото. Ние сме, как се казва, independent на чист френски. И ако ни подкрепите в Patreon, правите снимките ни малко по-лесни и най-вече правите ги по-чести, което за мен е много важно, защото както виждате, готини хора има, само трябва да намерим времето, за да ги заседнем, да си говорим и за да доведем това знание до вас. Така че, да. Чао за сега и до скоро. Чао, чао.